Здравейте! И стартер за и алтернатор за Volvo V70 2.4 бензин. На който му трябва. Тук има още стартери и компресори. За Boost 2.8 Ducato, Ford компресор, алтернатор за тройка, двойка TDI, 1.6 HDI Peugeot, Ford с пак 1.8 и стартери. И на части. C8 на части. Двойка бензин. Автомат. С счупен автомат. Автоматът не работи. Сменили са маслото хората и до там спрява да върви. Ето. Ford Focus 2005-2006 на части. Rexton 2007. Двойка HDI. Алтернатор. C4 Citroen. A3. Двойка TDI 170 коня. Който му трябва части, има налични.